До края на годината ще има договор за закупуването на нови бойни кораби за България. Това съобщи министърът на отбраната Красимир Каракачанов. Във Варна той участва в тържествата по случай 140-та годишнина на военноморските сили. Каракачанов препотвърди ангажимента на правителството за увеличение на заплатите в армията. Модернизацията на армията ще продължи, увери министър Красимир Каракачанов, след изтребителите на ред е бронираната машина за сухопътните войски, а преди това новите патрулни кораби за флота. Ще дадем срок всъщност на трите фирми участници за изправяне на офертите, тъй като и трите фирми имат определени въпроси, които трябва да им бъдат зададени. Надявам се, че ако всичко върви нормално, до края на годината трябва да имаме сключен договор. Стойността на проекта е 820 милиона лева без ДДС, а към изпълнението му проявяват интерес фирми от Италия, Германия и България. Планира се закупуването и на два минни ловеца, втора ръка за флота, но след време. Още от до година обаче се вдигат заплатите на всички военнослужащи в армията. Виждате, че две поредни години увеличаваме заплатите на военнослужащите с по 10%. По наши разчети възнамеряваме да направим това и с бюджета за следващата 2020 година. Бъдещият закон за доброволната военна служба вече е минал всички нива на обсъждане в ресорното министерство. Предстои да влезе в пленарна зала и ако получи зелена светлина от депутатите, ще гарантира някои привилегии на доброволците, като предимство при кандидатстване за работа в силовите структури, например. Крайна краща, този, който е решил 3 или 6 или 9 месеца да се откъсне от семейство, от среда, от образование и да се обучи да защитава страната, за мен има повече основания да претендира да бъде служител в полиция, служби за сигурност и така нататък, от този, който е предпочел да си пие бирата и да си кара студентски ергенски живот. На предстоящите местни избори Красимир Каракачанов не изключва да имат общи кандидати с останалите формации от малката коалиция. Името на избранникът им за Варна щяло да стане ясно през септември, след края на туристическия сезон.